с младежите тук. Много съм благодарна, че тази година са го изнесли и миналата година. И затова много съм щастлива. И като най-важно, що искам да имам младежко, защото след няколко години ние младежите ще сме възрастни. Що гледа към тебе тогава? Що гледа към тебе? Едната от тези вечери, когато гледам сега тази вечер младежите, много малко от тях се интересуваха за тая вечер, истината е. Повечето от тях са на телефони. Сега не искам да кажа, ако е нещо лошо. Окей, това искам да кажа, че не тяхната вина. Това е нашата генерация. Ние сме technological, всичко това е в нашия кръв вече. Няма как да... Това е част от нас, моята ръка. И така, че искам... Много съм благодарна, че имам младежко тази година и искам като църква да се encourage младежите да са заедно, да имат нещо правят. Така че... И това е, че по-добре да сме заедно и никой да не убива някой за неговите идеи. И така.